живеят от нас. Вече си взехме снимките от коледното тържество. Понеже днес звънях в детската да кажа, че и тази седмица ще си почиваме вкъщи с Малчо. А пък и в ЦСРИ писахме, че ще пропускаме. И ми казаха, че снимките са готови в читалището. Ходих да ги взема. Тези са две еднакви, но в различен размер бях поръчала. С тя до Коледа и една такава обща на цялата група. Той, разбира се, не гледа напред. Повечето време гледаше винаги в тази посока, защото аз седях от тази страна и той поглеждаше към мен. Но това са снимчиците. Оказа се, че в читалището може да си направите всякакви снимки, да ви направят, извадят, включително да се снимате и за документи, магнити могат да ви направят. Прилагат доста услуги. И си харесах един календар, ми подариха, който е от биоразнообразието в природните паркове на България. Между другото, много е голям, така сигурно няма да се разбере. И до вечера ще накарам Ники да го закачим. Аз съм му намерила и място тук в коридора. Бях го видяла първо в детската градина, им бяха подарили екземпляр от природен парк Персина. Но казаха, че ги подаряват, те не се продават, така да се разпространяват. И се оказа, че в читалището имаха доста. И ми подариха един. Ще го покажа и пак като го закачим. То не може да се обхване целият, толкова е огромен. Леле, сливам се с блузата си. И двете сме в сиво и блузата и косата ми. Вече е обяд, а чак сега си направих кафе. Ходих насам натам сутринта. Трябваше да отида и до училището на Никол. Тя ще минава втори срок на индивидуално обучение. По нейно желание. Да не си помислите, че аз я карам. И в края, нали, на годината ще си държи изпити. И така ще завърши 11-ти клас. А за съжаление, заради това, че минава в такава форма, нали, на индивидуално обучение, няма да може да участва вече в Еразъм в програмата и няма да може да пътува за Италия, което е доста жалко. Аз поне бих се радвала и бих отишла с голямо удоволствие, защото ми е мечта, но тя си прецени, че не може да се справи. При нея нещата са доста, доста комплексни, натрупани с години. Като започнеш от, може би, 11 годишна възраст на влизането в пубертета до сега, когато ще стане на 17 този месец, през февруари, 6 години, много тинейджърски неволи, много преживявания. И може би с годините всичко това, което и се натрупа, вече даде отражение. Но какво да се прави? Може пък някога да има друг шанс вече да замине и да види Италия или която и да е страна, ако пожелая и иска. Та така. Минах да взема и разни закуски с Малчо. Хапвахме банички тази сутрин. Направих си кафе сега да пина. И трябва да отида след това до Спиди да си взема една книга, ми пристигна. Вчера в книжна борса или какво беше, книжен пазар, не си спомням. Но там си бях вземала вече и Хюга, и други книги. Та си поръчах този малкия наръчник, само че този път е малък наръчник по Люка. Реших да си я взема книгата, защото Хюга ми хареса. И вчера си я поръчах и те си ми я пуснали. Днес вече е тук. Така че ще отидем да си я вземем след обяд в Сплиди. 14 лева струваше книгата, с доставката 18 и нещо. Иначе самата книга се предлагаше, понеже там на тази книжна борса може да намерите едно заглавие, предлагам от различни фирми, от различни щандове, на различни цени. На повечето места самата книга струваше 20 лева. Само тук, нали, където аз я намерих, беше 14. Пак с твърди корици, пак в отлично състояние, пише, че и си я взех, така че тук с доставката ми излезе 18. Иначе щях сигурно да дам 20 и няколко. Такива ми ти работи.
Навън е слънчево, обаче духа вятър и е страшно, страшно студено. Сега ще пия на кафе, после ще ви покажа и книгата, като я взема, а трябва да си закачим и този големия календар, който вчера ми подариха в читалището. И пак ще се включим по-късно. Това ми е книжката, която пристигна днес, малък наръчник по Люк. В същия формат е, дизайн, изобщо като, нали, външен вид на книгата. Дори страниците са като съдържание в подобен стил. И отново са 200 и колко, 200 и няколко, онази беше 280 и тази, да. Може би минус е шрифта, малко ми е дребен, но това си е сигурно, защото аз не довиждам добре и не съм с добро зрение, но чете се все пак. Ще я чета след като прочета и тази книга за Южна Корея, която имам, и тогава вече ще започна и малкия наръчник по Люк. Набелязала съм си по-късно, през февруари ще си взема една книга, която миналия месец още забелязах. Гумихо, злокобната лисица. И може би другата седмица ще си я поръчам и нея. От спиди, като отидох да взема книгата, си взех един нов тефтер, защото бележника, който ползвам в момента, е по-малък и най-вероятно сега през февруари, най-много в март, ще го изпиша и нямам друг. И си взех ето такъв един. Този си обикновен. Аз допълнително ще си сложа някакви, да кажем, стикерчета, лепенки, е такива нещица. Даже използвам и разни сърца и животинки, които са се падали на малчо от зрънчето. И си го разкрасявам, да не е твърде скучен. Това ще ми е следващия бележник. Ходих до магазин Хоби, понеже исках да си търся някакви кутии, в които да си съхранявам писмата, исках да подредя. И имаше нови джунджурики от бижутата и си взех ето този кердан. Това е само за 2 лева. Взех си и две чинийки, които ще ви покажа след малко. Нямаха кутии такива, каквито търсех, но пък през един друг магазин минах и си взех от този тип. Аз имам една голяма вече, в която съхранявам разни други хартии такива и неща, които пазя, събирам. Не само да кажем медицински резултати или подобни бележки, тарифни планове. Исках да си взема и за писмата, и за картичките. Само че нямаха големи, ето такива са само тези. Мънички са, но пък са в същия стил. Така че може би в тези двете ще успея да си събера всички писма, които си пазя. Има такива още от 95-та, 94-та, 95-та, 96-та, от тогава има до, мисля, че до 2015-та, 2016-та. Последно все още с Ивето си пишехме писма, като бях в Козлодуй, и постепенно месенджера измести писмата и спряхме да си пишем, иначе си пращахме доста. Но си пазя всички през годините. Ето вижте, някои са интересни пликове, други имат по-интересни марки. Пазя си всички. От Ивето, от Ади, от моята приятелка Илонка, Еми, всички с които сме си писали през годините. Даже като бях мъничка, си писах и с едно момиче от Пловдив, от някакво списание, и бях видяла адреса и там тя беше разказвала нещо за нейното куче, пък ако иска някой да й пише, и аз си писах. Тогава съм била може би втори, трети клас. Но вече онези писма не ги пазя. Много, много писма са. Даже от моята братовчетка Катето също имам писма. Моля ви се, ние сме си писали писма. Това около 2000-та година, мисля, че ставаше. Като имате предвид, че сме живели аз в Бойчиновци, квартал Госта, тя в Мърчево, и това се намират на 3 км едно от друго. Освен че често си ходехме на гости всяка седмица, то беше тя вкъщи, то аз съм от тях.
Непрекъснато си говорихме по телефона по един час. И на всичкото отгоре си пишехме и писма, моля ви, си пращахме писма, да си разказваме някакви неща. Хем сме почти непрекъснато заедно. Вкъщите, хем и писма, хем и по телефона разговор. Считайте за какво става въпрос. На 3 км един от друг, толкова се качиш на фугоста, излезеш на баира, виждаш Шмърчево отгоре, но не е и писма. Абе, шеме ти. Ето това е било от Катето. Всичките ги познавам по почерка, кое от кое. Такива ми ти работи. Та сега ще си ги подредя всичките в тези две кутийки. Ще си ги сложа на гардероба. Защото са били ето в този плик и той се е бил разкъсал. Това, където бях оставила при моя брат багажите и те ни докараха. И няма как, то всичко се изсипваше. Тук даже видях, че между писмата съм си запазила и старите бележници. Това е преди 100 години. Ми това от кой клас? Тук па вижте, моля ви се, Кърт Кобейн съм си залепила. Първи Б курс. Ай, тук бяхме на един фестивал за хип-хоп и рап и моля ви се, вижте къде съм си взела автографи. Това беше автограф от Теслата, от IVMC, имаше една група. Отпред, от някой от Bauface, друга рап група. Тогава си спомням, че курсовия даже ми прави забележка и ми каза: Михайла, бележника не е място, където да си взимате автографи, да се драска и да се лепят разни неща. А моите се бяха някакви такива. Ето, моля ви, това е от втори Б курс, Металик. Но какво да се прави, тинейджърски истории. Явно съм си ги запазила всичките, а пък този майко мила... Дано не са се залепили вече страниците. То мастилото се размацало от всякъде. Неподготвена по литература съм била тук. 92-а година, на 11 март. Мале. Е, сега вече няма ти бележници. Всичко е онлайн. И всяка година измисляха разни нови. Ето, може да видите. Различен дизайн. Всеки път. Тук пак някаква картинка съм си слагала. Ами ще си ги запазя тия неща при писмата. Даже ще седна да си ги попрочета някой от тях. Сигурно ще е забавно да видя какви глупости сме си писали. И би ми било интересно повече дори да прочета пък мое някое писмо. Например, аз какво съм била писала. Обикновено си спомням, че много се оплаквах от сестра ми. Защото хич не се разбирахме преди. И се нещо се карахме и аз май често мрънках от това. Или пишех кой филм съм гледала, кои книги съм чела, кога сме излизали, къде сме излизали, коя песен е звучала, бе въобще. Тинейджърски истории. Ето и чиниките, които си взех от магазин Хобби. Тази е много такава... Не знам как да обясня. Въпреки, че прилича на дървена, не е. Някаква керамика е май. Пише нещо отзад. Нямам идея какво е. Аз си ги измих вече. Ето и тази, която я виждам, може би, не знам, от сигурно 2 месеца. Много ми харесваше и се чудех. 1,50 струва. И днеска вече си я взех. Според мен е много готина и забавна, например, за закуска. Някои от децата да му сложиш сандвич или нещо друго в такава чиния да му направиш. За това са ми днешните находки. И други джунджурики си взех, пак картички. Имаше една малка поставка за свещ. Едни карти на Малчо. Такива ми ти неща. Няколко дни младши повтаря някои неща след нас, като казваме и нали, караме да ги повтори. И ще го снимам сега, макар че не знам, той някой път като
искам да го снимам, че прави нещо или че казва нещо и той спира да го прави или да повтаря. Така че ще пробваме да видим дали ще иска да повтаря сега, като го снимам. Кой си ти? Ще кажеш ли кой си ти? Я кажи, кой си ти? Кажи, кой си ти? Ники. Кажи, Ники. Чакай. Соки. Чакай. Соки. А ще кажеш ли? Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти? Ники. Нали? Ники. Кой си ти? Соки. Чакай. Искам. Кой си ти? Соки. Да чакам. Добре, ще чакам. Ти си Ники. Ники, нали? Кой си ти? Кой си ти? Кажи, кой си ти? Ще дадеш ли да ми кажеш? Кой си ти? Кой си ти? Ще кажеш ли кой си ти? Кой си ти? Кой си ти? Ники. Кажи, Ники. Да бегам. Чакай. Цуки. Кой си ти? Кой си ти? Ники. Ники. И Ники. Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти? Ще кажеш ли кой си ти? Кой си ти? Ники. Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти, да. Ники. Ники. Уйки. Ники. Уйки. Не уйки, а. Ники. Уйки. Ники. Уйки. Кой си ти? Ники. Ти си Ники, да. Кой си ти? Уйки. Ники, да. Уйки. А кака? Чакай. Суки. Чакай. Звучи като чоки. Чакай. Соки. Кой си ти? Кой си ти? Кой си ти? Ники. Кой си ти? Ники. Ники. Ти си Ники, да? Кажи Ники. Ще кажеш ли? Айде кажи. Ники. Кой си ти? Кой си ти? Ники. Кой си ти? И сега казваш Ники. Ники. Който е заплес, вижте с какво лище се разхожда из къщи. Сложила съм да варя яйца и за да не се е отплесна, защото често забравям и съм си написала на лище. И сега, докато си върша някакви други неща, за да не се... Наистина само забравям и си имам на лището. Така се подсещам и отивам да проверявам дали са заврели и като заврат да си отбележа 10 минутки, защото винаги ги правя твърдо сварени. Не обичам рохки яйца. А и ще ги слагам за салат отгоре, като допълнение.